Здравейте, приятели, аз съм GamerBG и тук с мен е Тубик 2222 и днес ще оцелеем в сервера, който играхме по-миналият епизод с Примотимо и Ловгарал и... Опа! Извинявай! Днес ще се опитаме да си направим една къща в сервера и ще се опитаме да направим спаунер. Опса! Не да направим спаунер, да си го открием. Кил! И така, снимахме 3 клипове в един ден и за пореден път честита баба Марта. Колко пъти ще го казваш? Еми, това ми е първия в този клип. И така. Понамирайте се за мен, както и Тобик 2222. Равин! И добре, щом си намерил Равин, не ми пука. И така. Надявам се да са ви харесали клиповете. Да дадете палец нагоре. А за него палец надолу. И също да ви кажам, моя акаунт е Георги.Савов99 и снимка на Левски. И само Левски. И нали бе, нали? Точно. И така, приятеле. Я лаза малко, че ми трябва. Сега точно ще... Трябва ми дърво. Качи се горе, има предостатъчно. Аз в момента събирам кол. Да знаете в коментарите, аз ще ви пратя един текстчер, пак може много да ви хареса. Спре да се ориглаш. Как ме чуве? Толкова тихо се оригна. Ами, ти се оригна докато не снимахме 3000 пъти. И аз пак те чух. Сигурно. Извинете за това. О май гад. Представяш се. Ела, ако искаш ти да вземеш малко дърво. Не дърво, а кол. Аз в момента правя холм, пък ти си събирай дърво. Знаеш какво? Ти ще бъдеш строителя, аз ще бъда копача. Или пък и двамата може да имаме еднакви роли. Ами... Вот предпочиташ еднакви роли. О май гад! Това прасе ми изкара акъла. О май гад! Това зомби ми изкара акълът. Ти пъкваш пещера ли? Не, правя къща. Както казах, за поредения път. Правя къща. Ама ти ме шегуваш. И точно това ми трябваше дърво. Еми, къщата от какво мислиш, че бра? Ти при мен ли си? Не. И така, обещавам, че повече няма да използвам екстрей. Само онзи клип видяхте за секунди. Килаура! Опа, извинете. Това просто тук скрещях. Защото нали натиска мишката много бързо. След това дърво. Какво? Все ми свършва дървото. Горкички. Знаеш колко торча имам? Колко? 62. Златен медал ли искаш? Не искам. Ти си ми предостатъчен. Мерси. О май гад, стига сигурно куваш. Добре. Пак ли искаш да те килна? Зомби, ти си мъртва! И така.
Както видите, имам всякакви айтеми. На лопата никъде не виждате в инвентара. О, май гад. Ти къде? О, вещица! Пусна ми... Вебър. Тук има някакъв лак, слагам айтема и той ми се връща при мен. Гледайте и забележете. Ето, видяхте ли? Дървото. И край, чакай, че снимаме клип. О! Къде си? Ами, както казах, за пореден или за милиарден път правя къща. Тъпа цица е платя. Там просто къде си? Така... Защо просто не си оставиш? А в малкия чест ще се ни храните. Добре. Направи табелка. Чуваш ли ме? Да, чувам те. Дай торчове. Моите са 4. Моите са... нали, пукани. Дай торчове. Добре. А къде е дървото? Дърво. Е така дърво. Не го хабиш, не трябва. Аз имам тия 4. И така... Не знам защо измислих такъв цвят да бъде, обаче... Каквото дърво имаме, такива възможности. Много мразя да правя такива грешки, извинете, че в нас е малко шумно. Защо трябва да е толкова малка къщата, обясни ми. То само на един етаж ли мислиш, че ще бъде? Врата. Чакай да много искаш. Благодаря за брат. Аз ще обработя нещата. Диамантените работи и те не ми ги пипай. Аз вече ги обработих. Ще направя по едни неща. Не дей да ми пипаш моите. Добре. Тогава... От! Само една врата. Мале, видя ли какъв лак има? Ами аз мога да си го оправя. Абе, слушам чура, Чуле. Ела за малко. Ела за малко. Чакай малко. Ела, искам да правиш нещо. Ой, ти на мен ли бе? Чакай, че тук изтръвам някакво. Я се прави да отвориш честа. Омага, не ми каза, че си го реснал. Не, прави се да го отвориш. Що? Така, ела, просто се прави да отвориш тъпия чест. Сега да само събирам дърво. Оф, елай, пробвай да отвориш тъпия чест. Добре, сега идвам. Оф, аре, ще убия, виждам, аре, идвай. Ти мен ли бе? Чакай малко. О, мале.
Що лефна? Без да искам. Крипърче мръсно. Стига бе! Фак, откъде имаме толкова много диаманти? Аха! Някои са мои. 2 стака са мои, 2 стака са твои. Не, 4 стака са твои, 4 стака са мои. Значи за тебе са всички диаманти. За мен е 1 стак по тази логика. Окей, добре. Значи 3 стака за мене, по принцип. Да бе, а 2 стака за мен, аре. 2 стака и 16, така. Аре, не ме удрай, бе! Какво правиш? Чакай, без да искам. Извинявам. Давай, удари ме. Бегай. Мога да го отварям. Не махни този хак. Взимам си 2 стака и 16 и за тебе си оставя 2 стака и 16. Взимам си 2 стака емералд и 16 и другите такива остават. Това не се нарича стак. Можеш ли да отвориш чест? Значи няма пулгин. Брато, нали живеем заедно, нали? Живеем заедно, както виждаш. Ами тогава защо трябва да се разделяме един друг? Кой казва, че трябва да се разделяме? Ти постоянно като ме отблъскваш. Явно не е така. Ти пръчката. Да знаеш, че имам да търся руди. Имаш диаманти. Направих си кирка диамантена, да. Аз си правя всичко. Лопата, сега ще си направим меч. Да не ни сметнете за хакери. Тук ли си? Да. What? Къде ще ни стоят трудите? Какво? Къде ще ни стоят трудите? Прави един Направи чест за руди и ги надпиши с табелки. За какво са ни с табелки, брато? Няма смисъл. Жаба. Слагам всякакви руди. Пука ми дали са изпечени, дали не. Не телевизора да не крещите. След малко ще го приключим. Така. Къде си, да майнваш ли? Ами, както тела в мината долу. Там ли ще ни е мината? Точно на най-несиметричното място. Какво по средата ли да го сложа да има симетрика? Ама брато, дай малко аз да го оправим, може ли? Чакай малко тук да си оправя джънковете. На колко да бъда... 32 екстрем. Айде. Ти кой левел си? Втори. Аз съм 52. Откъде имаш толкова много XP? На спавна има табелка. Има табелка за free XP. Не free, трябва да си го платиш, бе. Брато. Ох, аз тук ще събирам след тебе. Събирай. Ела си темеш брадвата, че падна.
отивам да енчантвам на спаун. Само да си сетна тук хомо. Но първо искам да направя нещо. Точно 4. 1, 2, 3. 4, 5, 5. Значи това вече от много време не съм намерил нито народа. Помежду другото. Майче никога няма да намерим спанъри и става много шумно. Какво? Става много шумно, така. Село ли има? Нищо. Фак. Аз поне вложих малко симетрия в мината. Добре. Вот. Майче крипър. Да. Що за би така гадно? По-добре ли се чувам? Да. Защото микрофона не ми е до устата. Вата. Мале. Мамка му идва крипър. Добре. Добре, скачих си парите. Между другото, кафеите ми имаме. Ще направя на ферма, между другото. Така. Момент. Виж, всеки от нас двамата има по 2 честа. Окей. Единия ще ни е за рудите, другия ще ни е за за храна. Окей. Само рейса да не бъде с мони. Не. Лата. Ти имаш много пари. Ти виждаш ли колко пари имам? Не. Но обаче имаш много. Къде разбра? Select Expand. Между другото, как се прави рез? 1000. Трябва да гледате надолу, после пишете Select Expand. Колко квадратчета нагоре? Ара 2000. После Res Select Vert. Моля те, кажи ми, После че Res Create Gamer BG.
И готово, вече имаме резиденция. И мога да чупя. О! Мога само на места да чупя, но... Да, защото не си... Добре, направи грешка. Мога да чупя в мината. В мината чупя. Чакай. Камера биг. Можеш ли? Да. Мога. Няма резиденция. Лиаре за момента ще бъде и толкова голям, колкото си. Да. И честа мога да отварям. За момента ще бъде... А резиденцията само толкова. Ох! Я пак си помисли, може да отваряш честа. Мога. Я го отвори. Е сега. Аре, отвори го, де. Чакай малко. Ало? Ало? Ало, пробвай се отвориш. Чакай де! Ей, това беше от нас, приятели. Аз съм GamerBG. И тук се Тобик 200 222. И от нас двамата. Чао!